ще играем на School Days. Да започнем. Нова игра. Добре. Тук трябва една игра School Days. Трябва да играеш в училището или да й бягаш. Еми ще бъда... Кой клас? Ще бъда той или няма. От 9. Този. Да видим. Баща ми е този. Майка ми е тази. Сиблинг. Не знам какво е сиблинг. Нямам приятел. Grades. Не, почваме. Ето. Добре, започваме. О, добре. Популярити. О, как я нарани. Аз още си стоя. О, не искам да избягам от столчето. Не искам да избягам от столчето. Ох, как се при... Добре, слязохме от любимия стол. Сега ще направим архео. Какво стане? Ох! Пакич ли? И той е каква букалка има взима. Аз съм бебе и прохождам. И вижте каква е тая рускоска, вижте колко е красива, как се плати. Кетчмания! На ти. Не ме би, бе. Добре, трябва да изчакаме 3 секунди. Ох, какво правиш, бе? Бакстапваш ли ме? Бакстапваш ли ме? Бягай. Добре. Добре. Еса енемиго се казвам. Аз се казвам Еса енемиго. Отиваме да ядем. Върнахме се. Добре. Той е с парички е. Не бе, не исках да взема шумката. Ко правиш, бе? Ауч. Добре, отиваме да му откраднем паричките. Ко правиш, бе? Искам да си взема шумката. Яш шумката. Яш. Добре. О, добре ли сте? Момиче Майса. Искаш шумката ли? Искаш шумката ли, бе? Кетчмания. Добре. Отиваме в кафете. Не. Отиваме в кафетерия. Yes. Водя.
Бургер, бургер. Добре, ще се взема един бургер. Ням, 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 ням. Хамбургерче ям си аз. География. Аз ще избягам от госпожата. Добре, че нямахме Младенова. Още ли? Вкусен бургер. Сега ще се кача на колелото и ще избягам. И той е как грозен. Та е на Кент ли? На грозността. Полицай. И добре, ще се свиря на кларините. Какво правиш? Пари. Пари. Добре, имам вече $20. Какво правиш? Щом така правиш, ще ти взема това. Парички пак. И ще открадна този таблет. Аз не искам да го купувам. Бързо, кради! Yes, краднах го. О, виж малко детенце. Искаш ли Аркио? Аркио! О, това детенце е малко. Ама е способно. Добре. Кой иска да му хвърля таблет в главата? Добре. Малко детенце. О, как му стиска невидимата глава, а пък той не знае. Убих ли тебе? Не бе, той ми открадна таблета. Брат Пулев. Аркио! Добре. Кой става? Ей, полицай, искаш ли Аркио, Тундър? Какво правиш? А ти правих само Аркио. Ей, полицай, искаш ли Аркио пак? Стана хубавото, мозъчето ми спадна. Сега аз не управлявам нищо. Вече управлявам вече. Ей, дядко, бухалка ли имаш? А пък аз имам гиричка. О, дядко, не се тревожи. Аз ще ти направя Аркио. Какво правиш? Защо ме нарани? Сега аз ще те нараня. Жив съм. Какво правиш?
Благодаря ви. Благодаря. Те откъде всички ме знаете? Сега в съда съм. Това ли ми? Това е директорка. Директора. Аз печелих. Тук ще си поспя малко. Какво правиш, бе, готвач? Какво прави? Но какво, аз се спах? Но аз да се челя пак. Да. Това беше всичко от мен. Чао, чао. Само да направя аркио. И това ми е. И правиш. Добре. Съжалявам, това беше всичко от мен. Чао.